Днес ще ви закарам в Чепеларе, където ще ви разкажа историята на един малко по-различен, завърнал се наш сънародник. Бил е по чужбина, обаче казва, че неговата чужбина по-скоро е била София. Чуйте историята на Станислав Вангелов. Това е Станислав Вангелов, бивш състезател по сноуборд, родом от малкото Чепеларе в големите Родопи. 2002 година всъщност, аз завърших тъл гимназията в Чепеларе, станах студент и тогава бях интересни тези студентски бригади. 2005-та отидох на студентска бригада. От юли до октомври. Тогава беше много интересен сезон. Тогава бяха те урагани Катрин, Нью Орлианс и Уилма. Аз имах щастието и честта да бъда на пета степен ураган. По гледане на ски спорта и сноуборда повече, нали, имах щастието да обикарам Европа. Но Америка не бяха никога. Сънародникът ни избира България след кратък, но показателен престой в Съединените щати. Защо не продължи след това? Защо не остана? Какво те накара да се върнеш? Аз не отивах с план да останам. Първо. Второ. Не се случи нещо, което да ме накара да остана. А и не исках и знаех, че съм много по-ценен на България. Чепеларе, Чепеларе, моята амбиция беше да отида да видя за мене си и да мога да имплементирам разни неща, които съм видял там по-късно в живота си. Какво взел там, което си приложил в живота си тук? И много, може би, странно звучи, обаче сега сме на едно място, където аз бях камриерка в началото. В един хотел, Fort Lauderdale. Много наивна работа, между другото, всякак се върна. Отиваме лятото в най-голямата жега, където хората почти не ходят там преди ноември. Ма ние не знаехме. И бяхме камариерки месец и половина. Сега в момента също тази работа, нали, много добре знам какво трябва да се случи. И имам хора, които така това правят и, нали, знам процесите. После бяхме сервитьори в една пицария. После стояхме в Илинойс, Чикаго. 4-5 работи сменихме, така че в смисъл тези умения или способности, по друг начин казано, които тогава натрупахме, сега много сериозни така предимства имам аз, знаеки моите колеги кой какво прави, чисто оперативно. Първоначално се завръща в София, където живее 7 години, след които решава, че родният край ще е мястото, където децата му ще растат. Прибира се с една цел – да възроди градчето. Как взе решението да се върнеш обратно и не говорим обратно в просто София, България? Ти си кореняк, чепеларец. Летата се връщах. Тоест, аз не скъсах никога връзката с Чепеларе. Винаги съм правил нещо свързано с тук. В момента работа, която правя, е много интересна. Представяща и представляваща мене, спомагаща ми да развивам моите идеи, да спомагам на хората около мен. Нищо съществено не е, но е нещо, което ме кара да се усмихвам и бъда щастлив. Имаме ни иглута, имаме няколко каравани, имаме едно игло за спане и имаме много интересни, свежи хора, които идват тук с автомобили, с каравани, с кемпери и излизат с ските. Тоест, това е ски ин, ски аут, паркинг зона, ски център, ски училище, ски сервис, планински горски офис. В Чепеларе родопчанинът казва, че е искал да се занимава в бизнеса с производство на ски в завода, производител номер едно в света. После обаче се отваря друга възможност. Какво точно правиш? Рестартираме хора в планината. И сега от тук вече идват много направления. Много градски човеци в цял свят имат нужда от време на време да рестартират. Тъй като динамиката, интензитета на работа с тези комуникационни технологии и дигитализация създава извънредно високи темпове на работа на всички човеци. И даре обаче доста често тези човеци забравят, че те трябва да рестартират като един компютър или като друга система. И ние това правим. Рестартираме хора в планината. 5 години по-късно, как изглежда тази работа твоя, която ти е и начин на живот? Истината е, че аз няколко пъти претърпявах така леки разочарования, неувереност и неяснота, какво правим, правим ли нещо, правя ли да пътя. Но то самия факт, че сега си говорим тук, това е такива километрични камъни, които човек от време на време, нали, стига до тях и си казва, бе, няма грешен път. Аз вярвам в това, че живота не е цел, постигане цели, ми е наслаждаване на пътя. Просто си казах, че то няма стане толкова бързо, колкото в началото исках.
Моята идея и мечта си е, ще бъде и е, и то става, примерно, моето селно място, да се възроди като една точка, където на времето има образование, книжовност, търговия, лифта на меч чао. Това е идея още от 30-те години на миналия век. И в един момент ние сега сме входната врата на най-големия курорт България. Не още, но ще станем, защото Чепеларе, Пампорово, Мечичал, а и другите околни върхове могат да станат една мега сериозна верига. Устойчивостта в планината, т.е. да създаде устойчив туризъм и препитание и поминък е предизвикателство. Мене ми се отвори възможност да направим 2012 тази крачка. Коя е тази крачка? Ами да напуснем нашите сигурни заплатаджийски работи в корпоративни структури и да кажем, дай да пробваме нещо по-ново. Да се отдадем на семейството, да отделяме повече време на човеците, които са всъщност стожа на семейството, семейните огнища, майката и таткото и тяхните производни, дечицата. На място, където има въздух, има планина, има възможности за много спорт. Чай от планински билки, чист въздух и пространство за работа в планината. Именно това предоставя завърналият се Станислав на всички градски хора, както той ги нарича. Ние даваме интернет, даваме опция къде да работиш, къде да спиш, какво да ядеш, какво да правиш. То не е нищо особено, обаче може би тази цялостна палитра от неща сме така направили чисто като домакини, че хората, които идват, въобще не мислят за никакви други съпътстващи логистични проблеми и ме готвено. Вангелов иска Чепеларе да продължи да бъде зеленото сърце на България. В момента той и други негови съмишленици работят в посока възраждане на града, който предлага не само условия за спорт, но и за билколечение, климатолечение и не на последно място хубава храна. Не е био, не е еко, чисто просто сиромашка храна. Казва, че държавата са хората и че държавата я има, но според него друга да се корени проблемът. Думането на родопски се казва да си думат хората. Комуникацията, колаборацията и стиколането. На нашия герб пише нещо много важно, много интересно. Съединението прави силата. Ма никой не е обяснил как се прави това съединение. Съедините ли няма? Ей, това е. Та никой не пречи. Тук аз съм бил щастлив, че никой на нас не ни е пречил. Ние помагаме взаимно да разширяваме пазара, който се занимават всички. Така че държавата има просто, вижте, и на държавата ни е просто и лесно. Чепеларе има три индустрии, никой не пречи на другата, хората ги има и не са отишли някъде да бъдат продукт на рубриката за върналици. Те не са си тръгнали. Вярвам, че и в България има достатъчно много планински ресурс, природен ресурс, човешки ресурс, който може да намери начина да се способства развитието на трайно устойчиво, и това са модерни думи, препитание и поминък. Защото много е гадно с имигрант. Дори и в друг град.